Здравейте! Аз съм Християна. Аз съм Ивайло. А ние сме IDBG. Понякога ние мъжете казваме нещо на вас, жените, а всъщност имаме предвид точно обратното. Както ще видите в нашата класация, топ 15 мъжки фрази с превод. А вие не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате, като ударите чанът, ако искате да продължавате да виждате такива бързи класации в нашия канал. А долу в описанието можете да намерите линк, откъдето да си купите нашите тениски свичери, чанти и шапки на IDBG. Мъжко гледане! Тая рокля вече ти стои перфектно. Всички рокли ти стоят абсолютно еднакво, но вече ме омръзна да стоим в тъпия магазин и искам просто да си ходим. Не, разбира се, че нямам нищо против да гледаш мача с мен. Естествено, че имам. Ще ми задаваш тъпи въпроси през цялото време и няма да ме оставиш да си гледам мача. Но не смея да ти го кажа. До вечера пица ли ще си поръчаме? Адски много искам да ми изготвиш нещо вкусно, но не искам да си мисля, че съм те приел за слугиня. Не мислиш ли, че е време да те запозная с родителите ми? Край. Решил го. Ще се оженя за теб. Новата ти прическа ти стои страхотно. Добре, че ме накара да те взема от фризьорския салон, защото иначе никога нямаше да позная, че имаш нова прическа. Приятелката ти Гери е много яка. Вие близки ли сте си? Чудя се, ако я свалям, дали ще ти каже? Ще ти звънна. Никога няма да ти се обадя. Дори не си спомням как се казваш. Супата днес е по-различна. Следващия път просто се обади за рецептата на мама, защото тази супа е ужасна. Имам нужда от малко почивка. Никога повече не искам да те виждам. Благодаря ти за това, че си толкова добра приятелка. Знам, че си безнадежно влюбена в мен, но никога няма да те огрее. Да, разбира се, аз искам да си поговорим. Просто ще се съглася на всичко, което ми кажеш, за да спреш да ми пилиш на главата. Всичко наред ли е? Какви глупости пак си си съчинила. Ти днес няма ли да излизаш с момичетата? Искам просто да си вдигна краката на масата, да си гледам мача и да си пия бирата на спокойствие. Имай ми малко доверие. Ако не спреш да ме следиш, ще се обадя в полицията, психопатка такава. Не търся сериозна връзка. Не ми се занимава с връзки, но нямам нищо против да спя с теб. Това беше нашата бърза класация. Ако ви е харесала, ударете един лайк, абонирайте се и я споделете в социалните мрежи. Ама бързо! Ей тук може да се абонирате. Ей тук може да гледате предишното ни видео. Тук някъде може да купите тенски чан, шапки, аранци и свичери на IDBG. Аз съм Християна. Аз съм Ивайло. И не забравяйте! Яко е да знаеш, тъп е да си тъп.